Здравейте! Днес ще си говорим за една тема, която, нека си признаем, засяга милиони, но често е обвита в мълчание и доста погрешни схващания. Говорим за проблемите с ерекцията. Обикновено първата мисъл, която изниква е: проблемът сигурно е в тестостерона. Ама дали наистина е толкова просто? Точно това ще разнишим сега. Ще се потопим в доказателствата, за да видим кога еректилната дисфункция наистина е сигнал за хормонален проблем и кога причините се крият на съвсем друго място. И ето го. Това е ключовият въпрос, нали? Повечето хора, като чуят за такъв проблем, веднага правят връзката с ниския тестостерон. Ама в действителност, медицинската реалност е, доста по-сложна. И да разберем тази разлика, да я видим ясно, е всъщност първата и най-важна стъпка, за да се намери правилното решение. Добре, хайде да се захващаме. Вместо просто да гадаем, ще направим нещо по-добро. Ще разгледаме как точно тестостеронът влияе на сексуалната функция. Ще видим кои симптоми са, така да се каже, истинските улики и кога трябва да търсим виновника другаде. Така че да започваме нашето разследване. И така, започваме с основния заподозрян – тестостеронът. За да разберем проблема обаче, първо трябва да сме наясно какво точно прави този хормон. Защото, честно казано, ролята му много често се разбира погрешно. Тази метафора е просто перфектна. Наистина, представете си го така. Тестостеронът не е просто някакво копче включи-изключи за ерекцията. Не, той е диригентът на целия оркестър. Той задава темпото, той управлява желанието и подготвя тялото за, така да кажем, изпълнението. Без диригента музиката просто няма как да започне. Значи, той работи на две нива, има две основни функции. Първо, има пряко влияние. Той действа директно на рецепторите в мозъка, които отговарят за либидото. Това е, представете си го, искрата. После идва и непрякото влияние. Той помага на тялото да произведе азотен оксид, а тази молекула е абсолютно ключова. Защо? Защото тя отпуска кръвоносните съдове и позволява на кръвта да ги изпълни. Така че виждате ли, тестостеронът отговаря хем за желанието, хем за подготовката на самата механика. Добре, вече знаем как работи тестостеронът. Сега е време да започнем да разпознаваме уликите. Кои са онези симптоми, които буквално крещят, че проблемът най-вероятно е хормонален? Нека видим. И ето я улика номер 1. Това е може би най-големият, най-червения флаг. Когато причината е нисък тестостерон, обикновено не става въпрос, че тялото не отговаря. Проблемът е, че просто липсва самият интерес. Хората често споделят, че буквално спират да мислят за секс. И към това добавяме и системната липса на сутрешни ерекции. Това е друг много силен индикатор, че нещо с хормоните не е наред. Сега, нещо много важно. Тестостеронът не е просто сексуален хормон. Съвсем не. Той влияе на всичко. Не енергията, на мотивацията, на това как работи мозъка. Така че, когато еректилната дисфункция е придружена от онова постоянно чувство на изтощение, сякаш батерията ти е вечно паднала, апатия, мозъчна мъгла, тогава вероятността за хормонален проблем става наистина висока. И разбира се, улика номер 3. Тялото също започва да дава сигнали. Тестостерона, е анаболен хормон, помага за изграждане на мускули и когато нивата му са хронично ниски, се случва точно обратното. Започва загуба на мускулна маса, дори и човек да тренира, а мазнините започват да се трупат, особено около талията. И когато тези физически промени се съберат с другите две улики, картинката става доста ясна. Добре, но какво става, когато тези улики просто ги няма? Защото истината е, че много мъже с еректилна дисфункция имат напълно нормални нива на тестостерон. Тогава е време да разгледаме и другите възможни заподозрени. И тук в тази таблица разликите просто изпъкват. Вижте, при нисък тестостерон либидото системно го няма, а проблемът се развива бавно, постепенно. Обаче, когато причините са други, да кажем съдови или психологически, желанието често си е на лице. Сутрешните ерекции също. И много често началото на проблема е внезапно, може да е свързано с някакво стресово събитие. Разликата е огромна, нали? И ето го виновник номер 1, особено при мъжете над 50, това са съдовите проблеми. Помислете си го така, артериите, които снабдяват пениса с кръв, са много тесни. И атеросклерозата, това втвърдяване на артериите, ги засяга едни от първите в цялото тяло. Така че дори тестостерона да е перфектен, ако кръвта просто няма как да стигне до там, ерекция няма как да се случи. Просто е. А сега моля обърнете специално внимание.
Тук идва едно изключително важно предупреждение от доктор Иван Димитров. И това е може би най-важното нещо от цялото ни днешно разследване. Еректилната дисфункция не е просто някакъв си сексуален проблем. Тя може да е първият най-ранният предупредителен знак за сериозни сърдечни проблеми. Затова, да, консултацията с лекар в този случай може буквално да спаси живот. И разбира се, не бива да забравяме и мозъка. Както казват, най-големият полов орган. Стресът, тревожността от това как ще се представи човек, депресията, всички те могат буквално да дръпнат шалтера на ерекцията, като просто блокират сигналите към тялото. Това се случва особено често при по-младите мъже. Добре, събрахме уликите, но как да сме сигурни? Сега преминаваме от предположения към твърди доказателства, защото правилната диагноза е ключът, който слага край на всякакви гадания. А процесът всъщност е доста ясен и има две основни стъпки. Стъпка номер 1 – открит разговор с специалист, андролог или уролог. Тук само диагностиката е абсолютно изключена. И стъпка номер 2 – ако има и най-малкото съмнение за хормонален проблем, се прави сутрешен кръвен тест. И тук времето е от огромно значение. Кръв трябва да се вземе между 8 и 10 сутринта. Тогава нивата на тестостерон са в своя пик. И какво всъщност гледат лекарите в този тест? Защото не е само общият тестостерон, съвсем не. Гледа се свободният тестостерон. Това е, така да се каже, активната, работещата част. Гледа се и един протеин, наречен SHBG, който може да заключи тестостерона и да го направи безполезен. И се гледа хормона LH, който пък показва откъде идва проблемът – от тестисите или от мозъка. Ето защо е нужна пълната картина, а не само едно число. И така, с точната диагноза в ръка, вече може да се поеме по пътя към възстановяването. И тук целта е много по-голяма от това просто да се поправи ерекцията. Целта е да се възстанови цялостният баланс и качеството на живот. И тук стигаме до една много важна разлика в лечението, която обяснява защо понякога нещата не работят. Стандартните хапчета, които всички познават, работят върху механиката, т.е. върху кръвотока. Но, и това е голямото но, те изискват да има сексуална възбуда, за да подействат. Ако либидото го няма, защото тестостеронът е нисък, тези хапчета просто няма какво да включат. За разлика от тях, тестостероновата терапия работи върху първопричината, върху желанието, като възстановява хормоналният баланс. Добре де, а колко е ефективно това? Ами, цифрите говорят сами. Около 65 до 70% от мъжете с доказан хормонален дефицит съобщават за значително подобрение в сексуалната си функция, след като започнат правилната терапия. Това е наистина впечатляващо и само показва колко е важно да се лекува истинската причина, а не само симптома. Разбира се, никакво медицинско лечение не може да замести основите. То работи най-добре, когато е подкрепено от тях. Промените в начина на живот не са препоръчителни, те са задължителни. Контрол на теглото, защото мазнините превръщат тестостерона в естроген. Силови тренировки, качествен сън, управление на стреса. Всички тези неща са фундамента, без който нищо не може да се изгради трайно. И така, ако трябва да запомним само едно нещо, нека е това. Проблемът с сексуалната функция рядко е просто проблем с сексуалната функция. Много по-често той е важен сигнал, един вид барометър за цялостното ни здраве, от това как работи сърцето, през хормоналния баланс, та чак до психическото ни състояние. Така че истинският въпрос не е просто как да поправя това, а какво се опитва да ми каже тялото ми. И е изключително важно да се научим да го слушаме.